Как сте изкарали парите за къщата си? На магистралата е бакса. Съвсем ма не изкарах парите, майко, и си купи къща на децата. Наистина ли? Проституирали сте? Проститутка бях. Колко време? Много, 5-6 години. Колко пари изкарахте за тези 5-6 години? Нямам брой, много пари. Колко клиенти ви минаха през главата, да кажем? 15 души секс съм правила. Бях кукла на куклите. Сега съм мършавичек. Никой няма да ме бие. Как сте изкарали пари?